Здравейте на всички, аз съм Дариус и добре дошли отново в The Clashers Tech. Днес ще си говорим за нещо, за което сме говорили и преди, а именно необходимостта от UPS или така нареченото непрекъсваемо захранване. За тази цел, днес при мен са втората генерация UPS-и на Eaton от серията 5E и по-специфично 700 V-ампера 360 W и 1200 V-ампера на 660 W варианти. Това е една от най-разпространените техни серии, както и може би една от най-потребителските настроени, поради факта, че наистина е изключително елементарно да се използват тези UPS-и. Както казахме, при мен имам два варианта от цели 7, които има в 5E серията, като варират от 550 V-ампера 300 W до 2200 V-ампера 1200 W. Тъй като все пак това е бюджетна серия, всичките UPS-и от тази серия са Line Interactive, а не са онлайн. Дизайнът им е сравнително стандартен, като малкият UPS, който е 700 V-ампера 360 W, има две шокогнезда, а големият 1200 V-ампера 660 W е с 4. Лично на мен Eaton винаги са ми харесвали с това, че всъщност техните UPS са изключително лесни за поддръжка и тук продължават по същия начин, като малкият UPS просто трябва да се развият 4 винчета, за да се отвори, при големия са 6, просто заради по-големите размери. Съответно, в момента, в който се развият винтовете, имаме лесен достъп до батерията и всички останали компоненти на самия UPS. Сега, за кого всъщност са предвидени тези UPS-и? Големият по принцип е предвиден за повече от един компютър, а малкият за един. В моя случай обаче това малко не важи поради простата причина, че работната ми станция консумира доста електричество, в случая когато е подпален товар, консумира над 400 вата. И в този случай, ако на мен ми спре тока и съм вързан към малкия UPS, докато рендървам някое видео и машината ми е подпален товар, той просто ще се изключи и ще изключи компютъра съответно, тъй като ще се претовари. Затова и всички тестове, които правих на UPS-те, съответно са с големия UPS. Хубавото на тези UPS е, че си има и софтуер за тях, наречен Eaton Companion. Говорили сме за него и в предишните мои ревюта, но вече е налична версия 2.0, където има подобрения от към точността и някои нови функционалности в зависимост от модела UPS, който използвате. По спецификации, малкият UPS държи до 14 минути в бакъп режим на компютъра, а големия държи около 40 минути. Сега, това е, както казах, само ако не правите нищо сериозно с вашите машини, но ако примерно рендървате някакво видео и по време на рендеринга ви спре тока, малкият UPS директно ще се изключи, докато големия ще има живот на батерията не 40 минути, ами най-много 5. Това, разбира се, е хубаво да се има предвид, ако не използвате офис машинки, а сериозни работни станции, които изискват солидна мощ. Сега, две неща, които съм длъжен да отбележа за тези UPS-и. Макар и моделите, които са тук при мен да поддържат USB свързаността, за да можете да се използвате Eaton Companion на апликацията, има и модели, които нямат USB-то, така че внимавайте, когато си поръчвате дадения модел, накрая той да завърши с USB, което ви дава възможност да използвате и Eaton Companion апа. Ако, разбира се, това нещо ви е нужно. И ако това ви е нужно, второто нещо, което трябва да отбележа е, че в комплекта на вариантите, които са с USB свързаността, всъщност не идват с кабела ви нужен за това нещо. Кабела, който е нужен за това нещо, е USB тип B към тип A и той не е включен в комплекта и трябва да си го закупите отделно. В момента на вашия екран ви показвам кабела нужен, но имайте предвид, че този кабел си е мой и съм си го закупувал аз. И това е нещо, което би трябвало да направите и вие. А както винаги, едно от най-впечатляващите неща за тези UPS лично според мен е това, че те докато работят всъщност не издават почти никакъв шум. Единственото нещо, което издават е така нареченото пилкане, което всъщност от компания NAPA може да го изключите. А ето по този начин се чуват самите UPS-и в момента, в който токът спре, те минат на батерия и съответно има някакъв вид товар. Тъй като съм тествал доста други UPS-и, към момента смея да твърдя, че тези са едни от UPS-те, които ми допадат най-много поради две неща. Изключително им лесния начин на употреба и въобще сетване на UPS-те, тъй като просто трябва да натиснете бутончето върху UPS-а и всичко е готово. И когато спре тока, самата тишина от UPS-а, тъй като, както казах, самата сигнализация, когато е спрял тока, може да бъде спряна. И в случая остава само леко жужжение, нещо като coil whine, и за мен това е просто супер добро.
Ами мисля, че покрих най-важните неща, които можеха да се кажат за тези UPS-и. Смея да твърдя, че са доста добри продукти, имайки преди тяхната цена. Малкият UPS се предлага на цена от около 150 лева, а големият около 300. Разбира се, както винаги, очаквам вашето мнение долу в коментарите, какво мислите за Eaton 2 генерация 5E UPS-и. Линкчета за моделите, които са при мен, оставям долу в описанието. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, знаете какво да направите. Също така не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, ако вече не сте. Аз съм Дариус, чао и ще се видим в следващото видео.